До кога ще ощетяваме нашите клиенти? Тези клиенти, които са се доверили на нас. Здравейте! Казвам се Петя Владикова и съм управител на агенция за недвижими имоти Решение Real Estate. Искам да ви споделя някои неща от моя бизнес. Имам ексклузивен клиент, препоръчан. Търсиме за втори път. С него трябва да купим имот и мой ангажимент като брокер е аз да намеря най-добрата оферта за него. Същевременно обаче в последните седмици аз не мога да стигна до такава оферта, просто защото един от колегите, на който се обадих, той все още, неговата оферта не я работи с колеги. Другия колега, на който се обадих за оглед, ми каза, че тази седмица спира огледите, тъй като имало много голям интерес към имота и очаквал да вземе депозит. Да, ама не го е взел още. До кога ще ощетяваме нашите клиенти? Тези клиенти, които са се доверили на нас. Аз съм с купувача, вие сте с продавача. Можем да минем безпроблемно една сделка. Само в допълнение искам да ви кажа какво е губещото тук. Не само моят клиент губи. Губи един добър имот, който евентуално може да закупи. Но и продавача губи. Продавача губи от това, че няма да може да получи оферти от всички потенциални купувачи за неговия имот.